Потом държиш така. Ти разбираш как съм подпрал. И правиш и така рязко. Опитай. Не, се и тоя. Не ги прибери, просто и сега. Как съм подпрал. Браво. Не, малко да ти е прав. Малко изправи потом. И сега зареждане става потом. Вираш и така. И острата част да ти е напред. И така. И натискаш рязко. Видя ли? И ти дадеш. Защото трябва да има с задния пръст буташ повече. Рязко иди. Не рязко. И то става. Ако заседне, даваш. Ето и подприето. Да. Чакай, не така. Виж. С тия двата, единият ти пръст е тук, другият е тук. Значи, виж, този палец трябва ти и тук. А този трябва ти и тук. Този палец тук, този тук и рязко. И отзад натискаш. Дай, ще го покажа. Ето виж. Единият ти палец тук, другият тук и натискаш рязко. Да, малко по-рязко. Браво. Още искаш? Цялото. Браво. И така продължаваш, обаче по-рязко. Виж, това трябва да ти е малко напред да не е. И тук давай. Не, дай малко, виж, ти не го подпираш, трябва самия, това ти е подпряно и самия патрон да не ти обрани. Трябва да ти е малко назад, виж как е това. И браш иде. Рязко, но не трябва да се го туротка. Чек. Да. Браво. Става малко по-трудно да знаеш за упражненията. Браво. Браво. Дай, чекай.